детска градина, майка на момиченце на година и 9 месеца, разпространи кадри във Фейсбук с синини и наранявания. Нашата проверка установи, че така наречената детска градина, забележете, работи нелегално и без никакви документи. Вероника Димитрова с повече информация. Сега на добро утро. Здравейте, така наречената детска градина се намира в столичния квартал Дружба, в търговски център. Елиса Лиева е майката, която разпространи снимките на малката си дъщеричка. Здравейте! Здравейте! Кажете ни всъщност какво се води това място, понеже на едно място го виждаме като занималния, на друго като център, на трето като детска градина, всъщност се оказва, че няма абсолютно никакви лицензи, документи, регистрации. Вие какво знаете, че е? Ами ние знаем, че е частна детска градина, в която има 3 групи от 10 деца. И тук, когато търсихме места, понеже в държавните и общински детски градини не ни приеха и няма места и е труден приема там, си намерихме свободно място срещу определено заплащане на такса, за да ни гледа детето всеки месец. Която такса всъщност не е малка? Да, таксата е 600 лева на месец. Като... А как се рекламира това място, предвид това, че няма документи? Това място ние разбрахме за него, предвид това, че мъжът ми работи в... Тук наблизо. Да, тук наблизо. И от негови познати, които също имат информация, че съществува такава детска градина. И кога започвате да водите вашата дъщеричка? От 15 септември започнахме. И в един момент... Забелязвате всеки ден някакви сини наранявания, снимки сте направили и разкажете ни по-подробно. Да, точно така. В началото започнаха да се появяват повече по крачетата и ние го допускахме като нормално, нали, деца са, падат, играят си, но в последствие вече започнаха да зачестяват. Имаше една много голяма синка на талията, на ханша на детето, която много плака и страда за нея, изобщо не даваше да пипнем, за да по някакъв начин да я намажем с нещо, което да й мине. След това имаше аудиране от друго дете, така ни казаха от детската градина, че са се избили върху клепача, което нас много ни притесни, защото това е опасно в зоната на окото. След това имаше повторно сбиване с друго дете, на буската има много дълбока раничка, която може да остане белек. И в последствие най-фрапантното беше, когато си взехме детето и ногтя на пръстчето на кръка беше отчупен и отлепен от кожичката. И детето не спираше да плаче и отново, нали, по никакъв начин то не ни позволяваше да го докоснем, за да направим каквото и да било, да му помогнем, да му облекчиме болките. След като потърсихме директорката за обяснение какво се е случило, тя каза, че нищо не се е случило, при тях е невъзможно да се случи каквото и да било и едва ли не прехвърли отговорността, че ние така сме завели детето. На наш въпрос тогава, защо медицинско лице не е установило, че детето има някакво нараняване, тя ни обясни, че в момента няма медицинска сестра, т.е. има назначено, но тя не е, всъщност не е все още започнала работа. А всъщност колко жени се грижат за десетина деца ли се падат в група? Ние имаме информация от директорката и при първоначалния ни оглед, когато дойдохме да си запишеме детето, тя ни обясни, че ще се грижат две госпожи, като едната от тях ще бъде медицинска сестра. Знаеме, че са 3 групи от по 10 деца и за всяка група се грижат по 2 госпожи, но предвид COVID ситуацията, нали, ние не влизаме в детската градина и това е информация, която получаваме от госпожите. След като вие питате какво се случва, не получавате адекватен отговор, тя реално ви прекратява договора, който е доста странен, там няма всички реквизити. Да, точно така. Ние и се обадихме да попитаме какво се е случило. Тя съответно каза, че изобщо няма, нали, нищо не се е случило, няма инцидент при тях и ни каза да дойдем на следващия ден, защото ще ни прекрати договора. Ние съответно отидохме на следващия ден и я попитаме, ама защо ни прекратявате договора? Дайте да видим камерите. Какво се е случило с това дете? И тя каза, няма да ви дам камерите, те са за лична употреба. От наше настояване, защото преди това ни се обясняваше как можем по всяко едно време да дойдем, да видим какво, да гледаме камерите. И ние казахме, че настояваме да ги видим. И тя каза, че системата е в профилактика, в момента няма камери. Тя трябваше да бъде тук въпросната директорка, но в последствие се оказа, но всъщност вие казвате, че в момента не свети. Ами да, така отстрани като гледаме, не виждам да свети, не знам.
Подавате сигнал до МВР, до закрила на детето. Точно, там има ли вече реакция? Ами сигнал го подадох в събота. Все още нямам обратна връзка от тях. Очаквам институциите да си свършат работата и да не пренебрегваме случаите, докато все още нещата не са станали по-сериозни, да не чакаме да се случат някакви сериозни инциденти, за да предотвратим, да започнем да правим нещо и да действаме. И нека да кажем всъщност какво ни обясниха. От МОН обясниха, че градината няма лиценз. От закрила на детето казаха, че това място не съществува. По документи съответно оттам са подали сигнали до МВР, до КЗП, до инспекцията по труда, до НАП, до социалните. Всъщност наистина се оказва, че това място е нелегално. От РЗИ също очакваме да получим някакъв резултат от проверката, и като децата се хранят, за помещенията се следи съответно какви са. С други родители разговаряли ли сте, срещате ли се въобще с тях? Ами за съжаление не. Нямаме контакт с другите родители, защото всеки идва, взима, оставя си детето, след това идва и си го прибира, и ние помежду си, директорката беше обещала да ни направи една обща група, която така и не се, поне аз не съм, не членувам в тази група, за да може родителите да се познаваме и съответно децата ни, които по цял ден са заедно, да могат да извън яслата, да могат да си общуват, да продължават да се общуват, но аз не членувам в такава група, нямам контакт с други родители. Очакваме резултатите от проверката, защото това, което ни казаха от институциите, е доста притеснително. Се оказва, че доста деца всъщност посещават така наречената детска градина. Благодаря ви. Благодарим ти, Вероника Димитрова. Още подробности по този сигнал, който получихме в обедната ни емисия новини. Сега